Господин Добрев, какво ви показа тази първа контрола? Какво ми показа? Може би на вас ви показа новото лице на Локомотив, защото за вас може би някой от футболистите, които играха, са непознати, но това, което можахме да направим тук за около 3-4 дена, мисля, че за нивото, което ще участваме, един не лош състав. От днешния двубой, какво да видим? Двубой, който ние сме на 3 дена подготовка, беше така общо дето да се стиковат нещата, да придобиваме някакъв игрови облик. В събота ни предстои още една контрола, така че в движение правиме отбор. Ще видим докъде ще стигнем. Аз съм оптимист, мисля, че нещата лека по лека се стабилизират и ще се получат. С колко души общо до сега имате договорка за отбор? Като цяло чувства, че 10-20 души са отпратени. Като цяло, да, бройката на футболистите, които се подготвят, нали, под ръководство на господин Дамянов, е доста така широка. Тя ще претърпи корекции. Бих казал, че тези познатите имена, които са ви наваснали журналистите, сме постигнали договорка, така че ще се огледаме общо взето какво има като останало, така, ако мога да кажа, нали, футболисти, които са познати и играли в А група. Ако може да се договорим и с тях, мисля, че ще направим така един боеспособен отбор, да затрудняваме другите отбори, които при всички положения са доста по-напред от нас и в кондиционно, и в игрово отношение. В движение ще ги застигаме нещата. Аз съм оптимист, надявам се да се така обединим всички ни около идеята Локомотив да стартира, въпреки че от ниско ниво, но времето ще покаже, малко ни притиска, така че нещата ще се случат в движение. Вашите отношения с новите собственици започнаха драматично сега. Как е комуникацията между вас и тях? И това го казвате вие. Комуникацията е нормална. Каквото имало до тук, нали, което трябваше да заплатиме към такси, към футболни, всичко е изчистено, така че от тук нататък до 2-3 дена, ако не стане, прием, може би другата седмица, нещата ще тръгнат в правилната посока. Пак казах, аз съм оптимист, лека по лека в движение, което сглобяваме като отбор. Мисля, че не е лошо, пък да видим докъде ще стигнат. Днес видяхме в този мач да се извъртат трима вратари. Не видяхме Боян Пейков. Той със сигурност ли остава в отбора, защото не го видяхме днес? Да, аз съм се разбрал с него, така че това е тренерско решение. Пак ви казах, сутринта имаше тренировка, доста вратари имаме на позицията, които са направи, така предсени от трябва да ги види. В събота, както ви казах преди малко, имам още една контрола, също сериозен отбор, така че може би там ще покажем и облика, който искаме да видим.